Когато има натоварване, организма на човека, независимо от възрастта, той изразходва своите енергетични запаси. И за това много пъти, да не кажа ежедневно, се налага ние да препоръчваме едно заместване на изразходваните запаси на организма. Защото ние трябва да подкрепим черния дроб, трябва да подкрепим мускулатурата и най-важното нещо, за да се движи човека, трябва да работи идеално комбинацията калций и магнезий. Но, така е измислено от дядо Господ, че калций ние можем много по-лесно да се доставим чрез храната. Магнезия е един супер важен елемент. Се доставя много трудно на организма. Когато човек приема магнезий, чист магнезий, според науката, 10 максимум до 20% се усвоява от организма. Когато обаче в съчетание с витамин B6 се усвоява до 80% минимум. Много от фирмите, говоря фирмите от висока класа, които са правили изследвания, правят тази комбинация. Кое е интересното и което предизвика интереса на хората от спорта и специалистите, които се занимават с тези неща? Беше съчинена една комбинация от магнезий и B6, еларгинин. Тази аминокиселина храни мозъчната клетка, която командва нашите движения. И тук хората, които регистрираха и внедриха на пазара амбинора в новия му вариант с по-завишени стойности на съставките, го пуснаха на пазара като Амбинор Енержи, където има потенциране. Това в медицината значи две действия, които същевременно усилват действието си. Защото понякога, когато взимаме два медикамента, може да се получи точно обратното действие. Каква е практическата полза от взимането на такъв препарат? Когато човек натварва своята мускулатура, той изразходва тези съставки, които са му нужни. Магнезия също е много важна съставка. И се нуждае от възстановяване. В спорта има масажи, водни процедури, но трябва да получи и своята субституция, т.е. заместването. И сега, трябва да се получи отпускане на мускулатурата. Еларгинина, която беше взиман самостоятелно, довеждаше до едно отпускане на мускулатурата. И когато се приема и вечерно време след натварването, той осигуряваше un sommeil prolongé, един по-продължителен сън. А няма по-добро възстановяване, повярвайте, аз съм почти 40 години в българския спорт, каквито и витамини да даваме, каквито масажи да правиме, няма по-добро възстановяване от съня. А съня ние го осигуряваме по един безобиден начин, в съчетанието на еларгинина, вече в по-висока стойност, и магнезия с B6. Отгоре на всичкото, сега е даден в една много лека и приятна форма в пластмасови бутилчици и е доста сладко и приятно. Кое е много важно? Че това може да се взима и в деца в по-ранна възраст, когато имат повишен тонус на вегетативната нервна система, спът така разхвърлено, разпиляно, люлеят си краката при напрежение, има едно изчервяване, едно изпотяване. Осигуряването на този сън идва точно от тази комбинация. Така че вече има наложено в българския спорт и в спортуващите аматьорски и дори, както аз не ги обичам много, компютърджиите знаят, че това е едно полезно нещо за тяхното разтоварване, защото това е едно голямо напрежение. Следователно, това е една много подходяща форма, лесно достъпна, без рецепти се дава и се взима по време на храна, сутрин и вечер. Много е приятно, много е добро, отзивите са великолепни, много хубаво се спи. На другия ден детето, спортиста, човека IT специалиста отива в едно много добро позитивно разположение на духа. Тоест ни даваме едно настроение и в момента, не само в футбол, и в другите спортове, това е един вариант на избор.